Аз съм Мария Габриел, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. Мария Габриел е преподавател по международни отношения и конституционно право в Института по политически науки Бордо, Франция. Научен изследовател в областта на процеса на вземане на решения в Европейския съюз. Евродепутат от 2009 година. Като евродепутат дадох старта на новата визова политика на Европейския съюз. Тя е посветена на предприемачеството, туризма и създаването на нови работни места. През последните 5 години отстоявах по-справедливата и екологична селско-стопанска политика. Ще продължа да се боря за защитата на правата на жените и срещу насилието във всичките му форми. Основната ми цел ще бъде Европа да говори в един глас и да има еднакви правила за всички. Гласувайте, защото само така може да определите посоката за развитие на Европейския съюз и България. Гласувайте за ГЕРБ, защото сме по-силни, когато имаме доверието на Европа. България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.